Вижте мраката. Защо? Той не е ваша работа. Искам да знам каква работа имаш. Той ще узнаете подир малко полиция. Униформата на малко. Протестирам! Не! Чушкаров, стой на страна, ще те повикам като ми потрябваш. Ела. Искам да правя обиск. За какъв дявол? Кашот? Че отправо към майния съндък. Кой ще ме мерят там, бе? Измът съндъка и гносят насам. Не си по-леко този. По-леко. По-леко, че тук е този. По-леко. Остави го тук. Внимателно. Внимателно, ме. Отвори да видим. Едно по едно, бе. Въди, бе. Чии са тия женски? Това не е ваша работа. Я е свои тази червена кутия да видим. Господин, това не е ваша работа. Въди, внимателно. Трябва да бъда груб. Търсят там, бе, аз съм ми писал такова нещо. Чушкаров, какви сте зърна? Маргарит, имитация от скъсан нанят, видите. На такова прилича. Но изглежда съмнително. Остави го на страна. Въди по-надолу. Какво е това? Чушкаров, какво е това? Какви са тия топки? На топки прилича. Но е възможно в тях да се крие някакво опасно неща. Госпожа! Стойте на страна! Господине! Ovo е бомбони, бе! Женски работи тука! Срамота! Буката, какво то пердаши от тебе? Ама съм дошла и на работа да ме разбидеш. Безумице! Всичко е пълно. Ще стане стрик в устата ти! Ако искам да се не за много имотни. Експлозия, бе! Експлозия влезе в корема! Въди по-надолу. Я извади подрехата. Извади подрехата, този топ чистящик. Стой на страна, госпожо. Стой на страна. Тук е някакъв бял прах. Ох, дядо ме взел. Не знам какво е това динамита. В прах ли е? Зърна ли е? Чушкаров, какво е това? Не знам. Ти защо се стряскаш? Ovo е злобо, бе! Господине! Май се заклевам, погубиш не само. Я искам. Какво е това? Курсет? На курсет прилича. Ама тук има нещо твърдо. Трябва да се разпори да се види. Има! Бамбук! Да стоят груди пълни! Груди пълни груди, обича! Тук вече няколко подозрителни работи, които трябва да се изследват. Чушкаров ми се вижда много гузен. Я бъди по-надолу. Какво става тук, бе, господин Каракалпаков? Стой на страна. Подирите, бе. Динамит. Няма. Чакай. Какво е това, бе? Какво е това дълговито хартия? Внимателно! Ето го! Остави го на страна по-внимателно. Ето го динамита! Какво е това, бе? Динамит! Какво е това, бе? Не знам, бе. Госпожо, и вие ще дойдете с мен полицията. Динамита се намери във вашия съдък. Той не е моят съдък. Как така? Ти не ги доведе на ми роби съндъка? Всичко разпълнено и разтъпено. Не ви само да мъжко само своя върху да крити, мамалю. Нашти ми веси. Чакай! Ваш ли е този съдък? Госпожо, и вие ще дойдете с мен на полицията. Аз открих цял комплот! Вие били на полицията и можете да ме болите. И аз съм госпожа Трифович. Разбираш ли, имам Козлова Белград. Имам Франц Йосифа. Фердинанда. Ти кой си мислиш, че си, бе? На полиция пристъп няма да ме водиш. Ясно ли, че? Какви са тия ръкописи, бе? Не знам, бе, господине. Изчерви се
Гузене. От никого. От никого се не боя, за славата живея аз, за славата ще да умра и нека чуй светът тогас. За каква слава се говори тук? Съвсем не знам, че е тази творба. Нека гинат. Нека гинат враговете на народния алтар, ах на змиите домовете чака гибел и пожар. За кои врагове се пише тук? Кой да му чака пожар? Какви са тия змии, бе? Отде не знам, аз не пиша стихове. Тук има подпис. Аврам Лучезарни. Кой е то Лучезарни? Ами, господине, вие видите, това е някой луд човек. Му ги дрънкаш ти, байно. Това е някой динамитъча. Твой съучастник. Събери тук тия ръкописи в торбата и тя ще ги носи. На мен да ми се стори подозрителна тази работа. Леле, забравила съм си турбата. Оле. Булка, ти откъде имаш ти опасни ръкописи? Абе, те са ми от мъжа ми, бе! Тоест, децата ще храня с тях. Булка, и ти ще ходиш с мен на полиция. Оле! Господин Чаладан, ме докачаш на чиста, бе! Аз днеска какво ми дойде на главата? Какво, бе? Хайдуткиня ли съм, бе? Хайдуткиня. Браво. Ох, не чета книги. Не знам кой е това Лучезарния. Той е славен писател, цяла България го знае. Питайте оня, господин. Драгалевски, ти познаваш ли Лучезарния? На времето сме се познали, ама аз не знам, че пише такива. А как не знаеш, бе? Нали днеска ти носи книгите? Много ми трябва тия книги днеска точно! Али, маха, були! Смути се! От тебе казваше, че не познава Лучезарния. Драгалевски, и ти ще дойдеш с мен. Защо, бе? Покарай. Стига, бе, моля ви се! Аз ще кажа на света! Участниците в компота! Това пропада до искане на полицията да работи. Да! Компота с динамита! Какъв динамит, бе? То се събуди. Предпази го! Бе, това е горчица на прах, бе! Как ще е горчица? Това е динамит. Това е горчицов динамит! Всеки ден гледам на трапезите си, бе! Господин градоначалника получи 2 доноса. Господин Каракапаков, зарежете една работа, ще ви се смеят и гъските, моля ви се. Аз съвсем се обърках в тази работа. Вие двете сте свободни. Оплаши се. Чушкаров? Чушкаров идва с мен на полиция. Не. Невъзможно ли имаме дуел сега? Да, имам дуел. Ако някой... Не, Чушкаров остава при мене. Ако някой го търси, от мене ще го търси. Аз даже сега ще отида при градоначалника да видим каква е тази работа. Тогава вие отговаряте за едното хубаво. Аз ще го говоря. Съм официален души Цялата работа ще Айде, бе, кожа мръсна. Цумък пристава, че щеше да ме добие нещо. Да. Това за малко да се размине. Да, аз съм някакъв стил. Да, ще стана. Айде, че стара късно вече е почти 5:30. Трябва да ходим. Готов ли сте? Доктор. Остава. Толкова всичко. Платите си найма. Нямам сега време. Мой баре, по-напред, ма тогава ходете и умирай. Абе, не ме занимай, че ще отдаваме. Защо? Аз от пристава не съм се бояла, от вас не се боя. Аз съм госпожа Деница Трифкович. Мой баре по-напред. И още нещо да ви кажа, господине. И аз се върнете тук на ранен. Или мъртъв. Въобще не тук. Моята куча, господине, е честна куча. Като че връщам се от градоначалника. Аз веднага отидох при него, щом разбрах, че е накарал да арестува Чушкаров. Градоначалника ми показа 2 анонимни доноса, нарочно вписани с черковни букви. Аз го помолих и той не ми даде време. Как гледа? Господин градоначалник, прочие, търсите хората с динамита. Чушкаров е душата на тая престъпна банда. Погрижете се за него отклонението му. Един приятел на правосъдие. Каква трудно може да си заключи? Ето по това, виж. В бързината забравил анонимния доносник да напише и плика в черковни букви и ги написал с обикновени. Те викат за експерт, че то почет. Че това е Чушкаровия почерк? Да. Не, аз съвсем не разбирам, докторе. Какво е това, бе? Велзевулови гаш. Велзевулови гаш ти в Комедия на Петър Драгалевски, браво! Рачо, твоето ли това е? Чернопка от твоето, бе. Видях се, разбраха работата, бе.
Браво, бе, герой! Чо? Готови ли сте? Ти много неразумно си постъпил, като си убил динамита във велозовувите гащи. Кой ме пърника в стаята, бе? Да. Ах ти, герой! А? Чушкаров, чието почет, бе? Какво това? Ах ти, рицарю! Айде, стига, древни комплименти. То се разбра каква е работата. Абе, я сега тук да ви видим как рицарски се прегръщате и геройски се целувате. И дуела? Дуела се отлага за следващите 100 години. Айде! Сочев, айде, Сочев! Да се чукнем с по една чаша шампанско. О, здравейте, мили дами! Вие сте тук за дуела, малко сте закъснели. Те вече се сдобриха. Да благодаря нашите геройски усилия. Нали бе? Нали бе, здраве? Айде, здраве! Тъй, къдец, дело украшаем. Докторе, няма шампанско. Айде, дай. Господа, вдигам тост за нашите мили приятели, които в последния момент разбраха, че само Отечеството има нужда от техния живот и кръв. Ура! Ура!